О, как се мръщиш? Ще кажеш най-гадното нещо на света ти. Чакай, мама. Чакай, че си чиля в гърма. Гугу. Гугу. Чакай, мама. Чакай, Божен. Чакай, Божен. Ге. И в носа си ще бракаш още малко. Айде, будай си сенци. Айде. Айде, Божен. Айде, мама. Голямо ръка не буриташ. Буташ с езикото и шишенци. Манче, ти не седи още на много. Али мама манче да похапнеш малко? Айде. Чакай, махни се ръчичката. Айде. Айде, мама. Вече от другата страна да е ти. Как от да му давам? Не става. Но той заобщо не става да му давам. Вие капачката на чета. Голяма е тази си мама види. Има да се уридва обаче.